Заповядайте номер 26. Чакай. Номер 26. Дигнете ухото на магарите, дигнете ухото, ще тежи номера. Така, помогнете. Номер 26. Слънцето и всеки в очите. Готови ли сте? Засичате ли? Старт! Момент само. Следващия да заповяда. Уважаеми дами. Готов. Последната чума е капина. Това е спремената багарица. Той мина. Вие искате да роди магарито на стадиона ли, господине? Мисля, че това е последната каруца, уважаеми дами и господа. Номер 30. Заповядайте, родилното е дясно. Последната каруца, номер 30. Готови ли сте? Старт! Уважаеми господа, дами и господа, наслаждаваме се на едно уникално състезание. И това е само първи кръг, има още 4 кръга. Затова ще направим малка пауза. Благодарим ти, Краси. Това, което видяхте, бяха много невероятни скорости. Добре, че всички гледахме така като забавен каданс нещата, които видяхме. И благодарение на коментарите на Краси бяха уникални. Аплодисменти за двамата водещи. Благодарим от сърце. Уважаеми дами и господа, за мен е огромно удоволствие да обявя следващата изненада. Той е мой колега, с който аз много се гордея, който името говори само за него, който е най-добрия, не само в България, вече и в Европейския съюз. Аплодисменти за Гързата Брас Шоу! Фирма Роси ще ви купи нови инструменти. Малко е неприлично за мен, но трябва да кажа добър ден, дами и господа, скъпи граждани на Гурково и околията, честит празник, 51 години град Гурково, заедно пишем история. Всичко е много цветно, времето е прекрасно. За съжаление няма дансинг, по всяко едно ваше място е дансинг, така че забавлявайте се. А за неукротимите, може около ръчките тук на тревата. Тук сме да ви поздравим с няколко песни от близкото, средно и далечно минало. Забавлявайте се. Не жена, проклятие си знам и сега наречемен да бъда сам. Но признай, че щастие на теб съм дал и до днес за тебе само съм живял. Не остави ти за мен и капка жал. Затова не ме моли, уморен съм от разбити мечти. Затова не ме моли, уморен съм от измамни сълзи. Затова не ме моли, вече няма тук само страни. Затова не ме моли, не ме моли.
беше и луна, но сега затихваш с мен едва. Се полавят всички цветове и убиват нежно твоите страхове. Но признай, че щастие на теб съм дал и до днес за тебе само съм живял. Не остави ти за мен никак кажал. За това не ме моли, уморен съм от разбити мечти. За това не ме моли, уморен съм от измамни сълзи. За това не ме моли, вече няма път да само следи. За това не ме моли, не ме моли. Благодаря ви за топлите гурковски аплодисменти. А ние продължаваме с една песен, която в никакъв случай не е подъм за кутияшите. Искаш да те чакам